беше като филм, който ни е сложните, филм за невъзможните, хубави неща, много силен филм. В края героинята е напълно срината и стебли така. До синьо ме целувай, като за финал, до синьо ме прегръщай, като полудял, а после ще си тръгнем, всеки осъзнал, че от тук нататък ще е жив, но не и цял. Време е почти за финални надписи. Притесни ме в себе си и не говори. Чувам пулса ти и в едно съм сигурна, аз ще съм единствена в сърцето